Днес е един паметен ден. Вероятно не само за тези, които имахме така ангажимента да възстановим това нещо, а и надявам се за всичките живеещи в Илиенция и не само в Илиенция. Още едно нещо, което е сторено с големи благодарности към държавните институции, общините, защото без тях нямаше как да се справим с тези неща. Този паметник по исторически податки, които не са опровергани, е най-стария в България. Войнишки паметник. За съжаление, така забързани в ежедневието, да се казва, той беше така меко казано занемарен. Но благодарение на усилията на всички, това нещо се случи. Така че не искам да ви отекчавам повече. Радвам се, че сте тук. Невероятно е присъствието на тези малки деца, които така събуждат една надежда и оптимизъм във възраждането на патриотизма в малките. Така че благодаря ви, че сте тук. Благодаря за вниманието. И искам да помоля уважаемата госпожа Фандъкова да каже няколко думи. Уважаеми господин Павлов, уважаеми гости, отче, уважаеми колеги, учители, директори, довели толкова много деца тук, скъпи съграждани, скъпи деца. Наистина е вълнуващо да присъствам на това събитие, което носи в себе си патриотичния заряд. Възстановяването на паметници означава запазване, възстановяване и запазване на паметта. В днешно време, когато говорим за липса на кауза, мисля, че би могло да бъде обща кауза опазването на българската памет, предаването на всички тези познания и на възпитанието на младите деца. И мисля, че Сдружение епископ Щросмайер, Съюза на военно-инвалидите, всички, които участваха в възстановяването не само на паметника, но и на това пространство, всъщност са насочени именно в тази посока. Така че искам да благодаря на всички, да кажа, че възстановяването на първия войнишки паметник, който се намира в София на територията на Илиенци, който е в чест на загиналите 69 жители на тогавашното село Илиенци, е наистина един знаков момент за цялата целия град, за цяла София. Пожелавам на всички да правим това. Това е наш дълг и отново ще повторя. Имаме каузи, трябва да ги повтаряме по-често и трябва да увличаме в тези каузи всички. Каузата да пазим българската памет. Сега ще помоля председателя да се върнем. Откриването на възстановения първи войнишки паметник, ние се връщаме, нашия съюз се връща към своите, така да се каже, своето родоначалие, защото вие знаете, една голяма част от вас, че през миналата година, 13-та година, ние чествахме 100 години от създаването на първото наше дружество под патронажа на госпожа Фандъкова, за което благодарим. И по този начин ние искахме да финализираме тази 100 годишнина. С днешния ден, връщайки се към корените си от 100 годишнината, ние даваме старта, нашият съюз, за подготовката и непрекъснатите стъпки до честването на 100 години от създаването на нашият съюз, който е през 15-та година. Искам да завърша с 100 годишния девиз на нашата организация. Девиз, който е създаден от нашите деди, пред паметника, на който стоим, и той девиз е всичко за България. Да сте живи и здрави, Христос воскресе! И накрая искам да ще ми позволите да в навечерието на Гергьов ден 6 май да поднеса иконата Свети Георги на нашия патрон госпожа Фандъкова, с който да завършим нещата. Сега, преди да завършим нещата...
Благословен Бог навсегда ни присно и во веки веков. Амин. Христос воскресе и смерть вих, смерти о смерть поправ. Исус ти во гробе живот дарував. Исус ти во гробе живот дарував. Господу помолим се. Господи помилуй. Посвещава се този памет, че този час на памет. Посвещава се този памет, този памет на годината, час на нашата. Господи, помолим се, Господи, помилуй. Веним и неведеним, человеко любче. Нека всички ние никога да не ги забравям и винаги с молитва да си спомним за тях и с благоговение, с много любов и с много внимание. Бог да прости, вечна и блаженна да бъде паметен. Амин. Година все още функционираше Общонационален комитет за честванията на 100 години от Балканските войни. И това беше в последния момент, успяхме, нали, необходимата сума да я получиме и ето видяхте какво направихме. Предстои ни, то вече от началото на тази година, има едно разрешение на Столичния общински съвет на паметник на майор Векилски, който се намира на едноименната улица. И сега трябва едно разрешение от дирекция архитектура и градоустройство, съгласуване всъщност, то имаме решението на Столичния общински съвет. Така че надявам се тук полека, още повече пък тия неща не са, нали, да имаме някакви пускови срокове, ако не го направим днес, ще стане утре, така че. Значи това е нещо невероятно, значи ние... Но има един друг момент, всеки казва, бе, дай държавата, дай общината. Някаква мобилизация трябва да направим и ние, дето се казва като отделни хора, като граждани на тази държава. Знаете много добре, че ако не са били тези хора, и нас няма да ни има.